Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Днеска се реши да те уморят. Е, що да ме... Искат ти все повече и повече да мога каталясаш. Да каталясам, нали? По едно време имаше едно бърз кец, ситен кец. Цъка, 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 после през едно, после пак цъка, цъка. Познали какво е това? Какво? Шопско ли е? Елено Моме, не, северняшко. А, как ще познай Елено Моме? Де знам Елено Моме? Аз Веселинка, знам Коланче. Ти, да, ти Веселинка Коланче, аз пакето ти показах и Елено Моме. А Веселинка Моме, Коланче право хоро ли е? Да. И затова само съм чул, аз не мога да играя. Е, две четвърти може да се играе и право. Веселинка. Да. Добро утро, уважаеми зрители. Вие сте с утрешното шоу на Сашо Дойнов в кафенето на Бай Сандо. Аз съм Даниела Георгиева и отново в 8:30 сме тук, за да ви кажа важните от деня факти, които трябва да знаете, преди да напуснете дома си. От света. Днес Брюксел ще обсъди стратегията за действие на Европейския съюз в газовата криза. Това е заявил еврокомисарят за вътрешния пазар Териер Брютон в разговор с вице-премиера Корнелия Нинова. Значи, тия от Брюксел, аз не знам колко време ще го обсъждат това връзка с газовата криза. Те ще си оправдаят заплатките за 3-4 години ще заседават. А последните 20 дена, особено откакто спряха нашата газ и тая полската тогава, значи, те 10 пъти са събирали пак това да обсъждат. Да. А много голем анализ. Те ще продължават, има комисии, комитети, назначени специалисти, консултанти, сведущи и така нататък. Просто ти казвам, дълго време ще обсъждат. Знаеш пак... какво гледах, Бай Сандо? Нещо гледах по телевизията, беше един човек. Сега ще те излъжа за името, няма да ти го кажа, защото наистина ще те излъжа. И те казват там, за където минава тръбата. За гъста, за която ти говориш много често. И дамата го попита, ами добре, защо не се направи едно разклонение да я ползваме и ние тая тръба, той ползваме я? И сега ползваме ли или не я ползваме тая газ? Не, не я ползваме. А защо той казва, че я ползваме? Ако е тая тръба, дето я построи Бойко Борисов турски поток, тя няма отклонение в България. А той защо каза, че има? Ама, Даниела, ти си наивна жена. Ами не, аз те питал, защото години той излезе в ефир и каза. Не чуваш ли години наред, че казват неща, които въобще не са така? Ама той се примерно, непрекъснато обявяват колко хубаво живеем. Да. Непрекъснато обявяват как стандарта ни се покачва, колко е красиво живота ни, как хладилника ни е пълен, как ние ще направим много прекрасни неща, как ние сме еднакви с европейците и така нататък. Това верно ли е? Еми, не е вярно. След обаче... като това не е вярно, защо и това да е вярно? Ами не знам, той излезна, ядоса се каза как да не ползваме, има разклонение. Който лъже, той лъже за всичко. Да. Лъжец, който говори истини, нема. Ами не е хубаво да се лъже, тогава искам да кажа. Най-лошото нещо е това, особено нещо... като... Когато си на отговорна позиция, е много лошо. Но това е положението, няма отклонение за нас. Има, че някакви пари ще ни плащат, за това, че тая тръба минава. Да. И някой ги беше смятал, че некъде към 600 години трябва да изплатим. Или не помна точно колко, но беха смайваща цифра. Добре, Бай Сандо, продължавам да ти кажа от България. Заради проваления диалог с правителството, автобусните превозвачи отново излизат на протест. На 18 май днес те се закамват да спрат целия автобусен транспорт в страната, блокирайки абсолютно всички транспортни връзки. Министърът на транспорта обаче предупреди, че министерството няма да позволи прекъсване на превоза на хора.
Нищо няма да направят. Те свикнаха много лошо. Да, ти каза миналия път. Да, много лошо свикнаха да ходят да реват и да им се дава всичко. Той Бойко Борисов, само да го оставят да ходи си рита футбол, беше готов да даде от нашите пари само и само. Който сектор писне и той дава. Да. Качели са на баба му от банкия парите. Филията с маст. На баба му от банкия. Нема такива неща. Това са каруцарите и файтунджиите, шофьорите. Не могат те да командват държавата. Да, имат право на изисквания. Да, имат право на преговори. И те семейства храна. Но не могат те да командват държавата. Ако държавата или която и да е държава се командва от шофьори и каруцари, с нея е свършен. А днес, Байсандо, ще стане ясно дали главният прокурор Иван Гешев ще бъде отстранен предсрочно. Какво мислиш за това? Отдавна е ясно. Е, кога ще се тръгне? Нема да го отстранят. Е, кога? Докато е той Висш съдебен съвет. До кога ще седи на този пост? Трябва да се смени Висшия съдебен съвет. А защото те гласуват за неговото отстраняване или за импичмент, или за прекратяване на пълномощия и така нататък, или за неговото подвеждане под отговорност. Този съдебен съвет е така нагласен преди няколко години от ГЕРБ, от самия главен прокурор, бившия и сегашния, и са назначени тия хора, които няма да гласуват срещу него. Ако ще, да го заварят с нос забит в гърба на некои. Но когато се смени този съдебен съвет и дойдат достойни магистрати, които не съдат по това, той ме назначи да лапам, аз няма да го махна, тогава ще бъде махнат. И според мен съден. Не за действие, за бездействие. А ще дойдат ли? Ти едни ли? Не, ще дойдат ли достойни магистрати? Ами надявам се. Докато той някъде края на годината или септември, или кога му изтича на това Висш съдебен съвет мандат. До тогава Народното събрание, понеже доминацията е на управляващите, ще смени правилата, по които се назначават. Когато на тия им изтече, се назначат хора, да ги търси, да има на президента, на Народното събрание, на адвокатите, на... и ще търсят достойни хора, за да ги назначат. И ако има някой измекяр, да се надяваме, че президента няма да му подпише. Али, такива неща. Но това е начин, аз не би... Разбрах. Не, че разбирам от право. Да. Чувам какво говорят правистите. Е, ти нали беше казал, че можеш да станеш правист? Трябва следно да почита малко. Да. А на същата дата, днес, 18 май 1899 година, в Хага започва работа първата международна мирна конференция, на която са обсъдени мерки по съкращаване на въоръженията. Всички решения на конференцията в последствие са нарушени. Да, за съкращаване на въоръженията, нали? Да. Те не могат да накарат Северна Корея да не прави ядрени опити, тя непрекъсто изстрелва ракети, а камо ли за по-голема държава, тя Северна Корея е на шепа. Няма ли че не ми има международен съд в Хага? За кой беше този съд? За правата на човека ли беше в Хага? За нещо беше в Хага и международния съд, който също всичко му е нарушено. И който трябва да го съдат за нарушаване плата, не мога го съдат. И въобще аз ти кам, че той Европейски съюз е недовършено, недотаковано нещо. Недотаковано нещо, жена. Недомислено. Да, недомислено да го кажем. Да. Не му е наред работата, не може да действа, няма, не е нагласен механизми, по които да директно и бързо, въобще нищо не става. Ето и нещо любопитно за днес. 1725 година е учреден британския рицарски орден на банята на Джордж I. Името произлиза от средновековната церемония по посвещаване в рицарство, която включва къпане като символ на пречистване. Тези рицари са наричани рицари на банята. Еха, да. Рицари на банята. Като махнем Римската империя, да, когато хората са ходили по 3 пъти на ден в банята, средновековието в Европа по отношение на къпането е катастрофално. Да, така е. В Европа средновековието е било страшен... страшна воня, мирис на неумити хора, мъже и жени. Редко са ходили на баня от Великден за Коледа. Страшна работа. И според мен Британия не се е много различавала от това. Французите за да измислят да слагат пудра парфюм по перуките. Пудра. Пудра, да, и парфюми. Много време съм се чудил. Добре, слагат бяла перука, тя е модерна тогава. Защо слагат пудра? Да не се виждат гнидите. Да.
който пръв убие въшка сутрин на челото при, на царя, на краля, при неговото обличане, има специално благоволение. Вашливи, миризливи, да. Балове по три дена, не може да се свали кринолина. Прави сметка как се ходи по малка и друга нужда. Имало така едни като канавки. Да. И направо права. Да. Страшно е положението. Представаш ли си тази жена да вкара в будуара си? Не. Будуара е малък. Не ми е минало. И почва да махаш полите. Концентрацията на миризма ще е толкова силна в този малък задушен будуар, че ако има мухи, ще измрът. Добре, добре. Стига, бай, Санто. На днешната дата, 1972 година, пък влиза в сила договорът за морското дъно. За забрана разполагането на дъното на морето и океаните и в тях на ядрено оръжие и други видове оръжия за масово поразяване. Договорът забранява монтирането и разполагането извън пределите на 12 милиардна крайбрежна зона на оръжия за масово поразяване и на съоръжения и други устройства, предназначени за такова оръжие. 12 милиард, нали? Да. Не. Милна. Ага. Мили. Да, 12 морски мили, да, са териториалните води. Не знам, една морска миля май е повече от една сухоземна, а една сухоземна миля е повече от километър. Значи една морска миля ще идва към 3 км, да то... кажем. А, така че 12 по 3, към 50 км навътре е твоя територия. Да. А, оттам нататък не е твоя, там е общо пространство. А, так, и так, те забраняват тия работи, ма каква файда. Сигурна ли си, че няма по-отделно? И това ли се забраня? И това ли се нарушава? И този договор ли се нарушава? Не знам да го проследа през 72-ра, защото тогава влизах през в казарма. До тази година влезах в казармата и те го гласуваха и не можах да почне. Не ми дароха да ида да чуя. Държаха ме да марширувам с една пушка на рамо. Не, защото за всичко до тук ми казваш, че се нарушава. Сега сигурно и това се нарушава. Ай, отдавна има договор за абсолютна забрана на ядрени оръжия, за унищожаване на близък обсек, далечен обсек, намко. Договор да не се напада чужда държава. Така нататък и така нататък. Нищо от това не се спазва. Ако трябва да сме честни, и американците не го много спазваха. И руснаците, и Съветския съюз не го спазва. Сега пак не спазва. На днешната дата, през 1897 година, за първи път е публикуван романът «Дракула» от Брам Стокър. Еха! Да. Влад Цепеш. Дракула. Влад, да. Това в Румъния са го направили, Трансилвания. Румънците са превърнали това в туристическа атракция, един замък, който най-вероятно още никакъв Дракул не е живял там. Нали, защото няма вампири, както знаем сега вече. Обаче, тъй като това станало много популярно като художествено произведение, снощи имаше филм, не снощи, миналата седмица, имаше пак филм «Дракула. Истината». Нещо такова. А има и детски филм «Хотел Трансилвания». Да, ама снощи имаше игрален. Ага. А, не снощи. Как да е? И това понеже стана много популярно, румънците веднага използваха тази работа. Цакаш, плащаш си, отиваш да гледаш едни каменни стени, където според тех е имало вампири, а нямало. А тоя Влад Цепеш, Владислав, не знам си кой, дълго време май е живял в Силистра, в Дръстър. Или в тази другата крепост, дето е между Силистра и Руса, има един град, забравих как се казва, там. И това доказано, че там е живял. Ама дали е бил вампир или после е вампирясал, не знаем. Не е ясно. Но много българки са вампирясали според мен, защото като се ядосат, им израстват тия двата зъба. Да, да. А това сигурно е от Влад Цепеш. Сигурно да, от там идва. Да. Най-вероятно. Защото са нагли и нахални и много викат. Бай, Зандо, за прогнозата за времето не знам какво да ти кажа. Сутрин тръгвам всякия, като си изпия тук кафето с тебе, вече е лято. Така че няма вече, чадър, слънчеви очила, дълъг ръкав, къс ръкав. За май месец е характерно да превалява леко. Да. Топъл дъж, летен дъж, плиснал в мики очумял. Нали? А на 18 май 1920 година е роден папа Йоан Павел II. Със светското си име Карол Войтина. Войтила. Войтила. Първото си причастие приема на 9 годишна възраст. След завършването на гимназията в Водовице през 1938 година, той се записва в университет.
профил театър. А после? Който се е докоснал до театър, папа е станал. Така ли? Да. Ами ти ще станеш ли папа? Ми, рано ми още. Рано ти, да. Те да, са от 80 нагоре. Но не всички де. Повечето. Не, само той, само той да, да направи. Туриха го млад и свърши много работа, защото имаше енергия. Другите имат енергия колко да се държат за рамката на леглото да и да пика. Ох, няма сила. На 18 май 1900 година е учреден орденът за военна заслуга, заедно с ордените за гражданска заслуга и мадърски конник. Той е третия по старшинство в наградната система на Република България. Ми добре. Ми нека ордени да има, да раздават. На същата дата, 1903 година, е открито пристанището в Бургас, а на същата дата, през 1906, е открито пристанището във Варна. Е, Бургас, по-късно, пак сме, нали? Пак сме 3 години да, напред от Варна. Коштика, 1903 година, дядо ми сигурно вече оттам. Оттам с това пристанище е ходил, то обикалял. Много интересно е как е умрял и после е събудил. Да, скажи ми. Алекси. Имало някакъв бас да изпият едно канче ром на екс. Ама то канче не такова. Голямо канче. Да. И той казал, аз ще го изпия. Нашия род, аз от него имам, ние носим. Това значи имаше ензим в кръвта. Да, нищо, да, да. Нищо повече. И той вика, понеже огнярно има корабен и параход, то горят въглища и жега. При него и той го траснал и излезах, вика, вънка на мачтата, седнах и се подпрях така, вънка малък на студено и вика, не помна. И се събуждам в Александрия, извън града в една черкова, разрушена, която, вика, съм навънка така в едно като падинка, завит с черги и затиснат с камъни. Стига де, това е истина ли? Да. Те го затиснали да не го дърпат кучетата, нали? Защото умрял, не мога го погребат в Александрия. Как ще идат да кажат в Александрия, дайте тук да купим гробно място, тя отиде да се не види. Да. И вика, аз го разбутах и излязах. И вика, още не мога да разбера какво става. Това е клинична смърт е било явно. И вика, отивам на пристанището в Александрия, имаше една кръчма, дето спирахме българските моряци. Да. Там той е като хан, те седат, спът в кораба, един-два дена ядат, там пият. Да. И вика, като влязах и трима избягаха. Стига де, това да, да, мале. А те, кораба негови е заминал. Обаче казали на следващия Алекси почина. Да. И няма телефон, няма такова. Е, няма, да. И той чака и след. Значи в Бургас, на жена му, той е бил женен тогава, казва ти Алекси умре, го погребахме в Александрия. Да. И тя прави там струва и така и накрая му прави 40 дена в църквата. И той вика, аз съм виновен, че тази жена умре. Аз кай като се прибрах, отивам и я гледам седнала на площадката пред къщата над вечер. И кръцна вратичката и влязах, и тя като ме видя, падна и умря. И после се оженил за баба ми. Мали, каква беше тази история? Бе, да, това е Алекси Дойнов, да. Това е. Да, просто... Още един път е умирал като по-млад и това ми е разказал. Добре, това допустим. Но живя много. Да. Имаше тук... Издържлив род сте. Имаше нокът тук. Ей тук. Цялото това на дланта беше нокът от въжета деца дърпали. Да. Много такъв човек особен. Странен, някой ден ще разказвам. Чунки някой го интересува, дядо ми. Карай. Чакайте, на мен ми стана интересно. Обаче... И такъв беше. Да. Много странен човек. Много силен физически, макар че на 90 примерно. Като са фане с баща ми на канадска борба, каза, тан! На 90? Еми, 86 примерно. Да, 86, примерно. Да. Баща ми беше такъв, морски офицер. Тан! И той вика, тате, ще ми щупиш ръката. А баща беше много силен. Значи, прави сметка он какво е било. Странна фигура. Продължавам Байсандо. На 18 май 1905 година отваря врати Народния музей в София. Съвременният национален археологически институт с музей. Това съвпада с Международен ден на музеите. Честит празник на музейните работници, пазителите на историята и наследството от миналото. Това дето е пред президентството ли? Да. Дали там е археологическия музей или какво беше? Душан, това дравана. Да, точно така. Това... Точно там е, да. Знаеш ли какъв е? Това е било баня май. Или джамия. Джамия сигурно. Джамия по турско време. И те са го направили от немай къде. И сега има, аз един път влизах долу,
има едни казебати под него. Да. Хиляди експонати, но горе е малко и няма къде ги сложат. С ужасна история. Хилядолетия, разбираш? Тук е просто някакво лоно на историята и на... Mm-hmm. Най-вече на тия, как се казва тази история, дето изкопават от каменната ера още. Този Овчаров какъв е? Не е историк, ами е... Не е археолог. Археолог на археологията. Да. Ами тук е златната мина на археологията. Ами честитим тогава празника на всички. Как да не имаме честита? Аз се увличам много по техните неща, лаишки, не? А днес честитим рождения ден на голямата Ивет Лалова, българска лекоатлетка. Какво? Честито. Честито. Днес е международен ден на ваксината срещу СПИН. А сега? Да. Ден на ваксината срещу СПИН. А има ли такава? Еми има. До ден днес не лечим. Еми да, ма има ваксина. Да, може да се измисли някаква ваксина, въпреки че щеха да ни юркат да слагаме бустерни дози от него. Mm. Ама никой не ни кара, значи няма. То в България, значи няма. И да не пропусна, днес е ден на българските зоопаркове. Ето, така. Много хубаво. На зоологическата градинка. На зоологическата градина, да. Ей, трябва да се обичат животните хора. Еднакви сме с тех. И те бозайници, и ние бозайници. Еднакво сме тук се появили, еднакво сме еволирали. Един друг сме си помагали и сме се гледали. Ти, деца вика да те изде мечката, пак си и помогнал, оживяла, защото я яла. Обаче, ние напоследък май забравихме и се мислим за някакви господари на планетата, което изобщо не е верно. Ама изобщо не е верно. Не е така конструирана работата, както ние си я мислим. Това нашето отива на фашизъм, разбираш ли? Mm. Ние сме и всичко друго е тор. Има хора, които обичат животните, байса. Умирам. Но, и аз. Значи, така са казвали фашистите в Германия. Mm-hmm. Славянството е тор, дадено ни от Бога да я тъпчем. Щупихме им кръченцата, както са видя. Ами това бяха моите новини, Байсандо. Сега с интерес слушам теб. Да, ти в този ден, хубав ден. На кого беше? Ти си днеска добре подготвена си. Ми на зоопарка. Как? Ден на зоопарка. Ами да? И на маймуната. Уважаеми зрители, колкото по-отива към лятото, толкова по-трудно става да се намерят афористични коментари. Защото аз нито веднъж, почти нито веднъж не говоря сериозно, а говоря такива неща, дето да съм майтапим. Вие може да ма, може би ме разбирате. Който не ме разбира, му се извинявам. Приемайте го от този ъгъл, че си прави майтап с това, не го мислим наистина и ще ви стане по-леко. Ако ви тежи. Тия дни, тук от 10 дена, не мога да се начуда на госпожа Форнаджиева. Това е как Акури Фурнаджиева. Mm-hmm. Защото е фурнаджийска лопата. Нарочно изчаках да мине доста време от тия събития, за да мога някакси от дистанцията на времето да схвана. Не можа да схвана. Един път каза, подавам оставка. След това казва, не подавам оставка. Втори път каза, този път подавам оставка. След това каза, партията има нужда от мен. Което е недоказуемо. Нали, може и да е верно, но може да не е. Като отдавам предпочитание на второто твърдение. И един път каза, един патрон отиде ли в Украина, от България, моята партия напуска правителството и Народното събрание. И не напусна. Аз не мога да разбера какъв всъщност е духовният мироглед на кака кури от Тамизия. Но очевидно тя много държи да стои на стол, обкован с златни гвозди, какъвто е такъв някакъв луксозна кожа, какъвто е стола на заместник министър-председател, защото дълго време те бяха в канавката на политиката, където, между впрочем, им е мястото. И все повече там ще отиват, защото тя тази партия се топи и се губи както идеологически, така и биологически. Кака кури отново са отметна. Направи се, че не чува, че не е нищо казала и че те я клеветят. Малко като Паниковски, който казва, това е клевета. Нали? За неговия приятел, който стои долу и го чака. Те му казват, трябва да дадем дяли на него. Той казва, на кой? Те казват, на Козлович. Какъв Козлович? Аз не познавам Козлович, това е клевета. А те живеят заедно години. А само и само да не вземе дяло, а ние това да вземе повече. Кака кури е един вид Паниковски.
Нали? Също така, според мене, Ишура Балаганов, от всички големи културни центрове в света, Шура бе чувал само за Москва, Мелитополск и Жмеринка. Това е. Отметна всеки ден по три пъти, само и само да е там. Аз не знам кога ще я търпат. А когато тя каже, че не иска нещо, уважаеми господа в правителството, кажете и мащка, ма. Я съм мащка. Тя няма да си отиде. Каквото и да заплашва. Също така и камарилата, която е зад нея, която иска да продължава да стои, защото те имат заместник, министри, областни управители, генерални директори, и иска да продължи да смуче елей, нали? Защото дълго време не беше смукала. Няма. Тя и да иска, ще кажат, не. Тебе ще свалим, но ще останем на суфрата с големата лъжица при паницата с боб. Това е положението. Не й обръщайте внимание. Тя ще се измята до дупка. Който и да каже, кажи, махтка, ма! И тя ще се оправи завинаги. И сега искам да кажа нещо за животинките и за кученцата. Стига бихте кучетата, бе. Стига ги газихте с колите, бе. Гледах пак миналата седмица един как изпердаш и нарочно го удари с една кола. Нарочно? Нарочно го удари. Е, това не е добре. Абе, вие, какви хора сте, вие не разбирате ли? Кучето е голям приятел на човека. Кучето е това, дето на обича. И на обича безрезервно, не меркантилно. Гладен да умираш и то ще стои при теб и ще вие. И то ще е гладно и ще та близне. Как не разбирате, бе? Не дейте гони котенцата да ги трепете, бе. Не ги мачкайте, бе. Не дейте прави глупости. Умолявам ви, бе. Виж, хората в зоологическите градини ги гледат, хранят ги. Въпреки, че и това не е много хуманно. Да държиш ти тигъра затворен в 50 квадрата, аз се извинявам, ама... Та затвора тебе в един апартамент 200 квадрата, ама не можеш излизаш от него. Да им как се чувстваш. И ще ти дам да едеш. Не дейте така животинките. Гледах един филм за едно куче, дето стояло на гарата. Да. Ревах. Моли такива неща да правите. Това като го видях с това куче и преди един месец пак имаше едно, го беха смачкали. То лежеше отстрани и он я мина с колата. Защо убивате кученцата, бе? Абе, вие сте затрепане, бе. Който човек прави такива работи с животно, той е склонен утре да го направи срещу човешко същество. Не, че има разлика. Няма. Не, че има разлика. Гледам ловци. Има цели канали по телевизиите. Как дебнат, как се намазват с едно да не миришат на човек, за да убие еленчето. И еленчето отива и той прави един звук, все едно кошутата е там. И то горкото, поне в любовен период, и да търси женската. И той го застрелва и вика, прекрасен изстрел. Ако взема пушката, такъв изстрел ще ти дам с приклада, а не мога да закърпат една седмица, нема стигнат конците. Конците нема стигнат. Бай Сандо, не взимай пушката сега да ги стреляш. След малко продължаваме. Значи, моля ви се, не дейте прави така с животните, защото Бог ще на накаже. Да. Ако го има. Ако го няма, сами си направим такъв автогол, че изчезнат ли животинските видове, избегат ли от нас, ще пътладясаме от глад, да знаете. Не може без тех. Те имат душа. Църквата е установила. Не дейте им затрива душичките. Уважаеми зрители, ще продължим след рекламите. Вчера в България се родиха 175 деца. Честито на новите родители! Правете деца, а не война! При нас са Ива Търнева и Наско Малинов. Радвам се да ви видя. Тя е главен художествен ръководител на танцов ансамбъл Средец. Скоро предстои голям юбилей. Подготвяте се, предполагам, но разкажи ни първо малко за историята.
Да, разбира се, с най-голямо удоволствие. Танцовият ни състав е създаден през 1937 година от Йордан Николов и група ентусиазирани младежи, които се обръщат към Столична община за съдействие за създаването на колектива. Маргарита Дикова, Кирил Дженев и много други известни личности са минали през нашия състав. Маргарита Дикова е била също в състава за основаването на нашия ансамбъл през 1937 година. Те са едни от първите хора, които са качили мегданското хоро на сцената и са го превърнали в обработен фолклор. През всички тези години, от 1937 до сега, в ден днешен, когато правим 85 години, ансамбълът не е спирал своето съществуване. Той действа и към момента. Преди 43 години в Дома на културата Сърдец, бившата Лиляна Димитрова, се ситуира състава и от тогава до ден днешен сме си... А преди това къде е бил? Преди това, честно казано, ще ви излъжа. Мисля, че е имало градски младежки дом, в който съставът е репетирал. Щото там имаше кино наблизо, обаче то... Кино Одеон. Да, не, Сердика. Обаче то после е построено. Тя беше сравнително нова сграда. Нищо, че я бутнаха и сега па друга построиха там, до паметника, ама беше си нова тази сграда. Да, там. Сега в момента Хотел Берлин Хаят. Беше. Да, да сега значи не е бил там. Дай, само питам. Да, срещу, всъщност в, преди Дома на културата, преди Лиляна Димитрова, мисля, че градския младежки дом също се е намирал на същата територия. Възможно е на същото място да е. Да, на същото място, защото идеята е била да бъде близо до Столичния общински съвет, където и сега всъщност се намира в близост до Столична община. И така, през всички тези години ръководител на състава след Данчо Николов, за кратко е бил и Кирил Дженев, Димитър Димитров е бил над 30 години ръководител на състава, Марин Маринов и към момента сме аз и моят съпруг Николай Илиев. От 2014 до сега всъщност. Честно казано, нямам спомени за точното ситуиране на състава, тъй като аз съм родена 1990 година. Май, и доста преди това е бутнат градския младежки дом. И какво е да бъдеш хореограф на ансамбъл с толкова голяма история? Безумно голяма отговорност. Отговорност, разбира се, удоволствие и предизвикателство, защото аз всъщност късно открих моето призвание с това да се занимавам с хореография. Моето образование е икономист. Завършила съм Търговско-банковата гимназия, университета по национално и световно стопанство. След това в последствие започнах да уча в Пловдив в академията, но беше в късни години, в смисъл на 25, на 26 години записах академията. Преди това съм завършила съвсем различни неща. Но а там учихте хореография ли? Учих хореография, да. Това е сено на театър режисьорите, нали? Това е на танците да, хореография. Да, точно така. Точно същото, да. Да, преди това започнах да танцувам на 17 години всъщност. Не съм танцувала дете. На 17 години започнах да танцувам и се запалих. Просто беше... Намерих своето нещо. Започнах да се занимавам все повече с това. 2009 година създадахме един клуб по народни танци, който в последствие, разбира се, Сърдец го измести от ежедневието. И 2013 година нашият Марин Маринов ни попита дали искаме да му бъдем заместници с моят съпруг. Моят съпруг каза не, аз казах да. И сега сте. Към ден днешен, да. Към ден днешен. Не е хубаво да не слушаш мъжа си. По принцип, да, той до ден днешен го повтаря, но в общи линии няма избор. Милия помага колкото му е възможно и действаме заедно напред, но затова пък имаме и голям екип от помощници, като Наско и като още много други, които работят за благото на ансамбъла през всичките тези години. Всъщност Явор Димитров, синът на Димитър Димитров, до ден днешен е активен член на нашия ансамбъл. Той, разбира се, в съвсем друга насока изградил своята кариера, но пък да е дал сърцето си в състава и през всичките тези години помага активно и със своята външна влиятелност на ансамбъла. Ами много хубаво. Ами да се обърнем и към Наско Малинов. Разкажи ни за твоята дейност в ансамбъла. Танцуваш ли първо, искам да те попитам? Да, да, танцувам активно. Баша треп. Средното ми образование съм танцор, завършил съм 144-то училище с профил хореография, а след което се насочих към съвсем различна професия, юрист съм по-настоящем, но изключителното на танцов ансамбъл Средец, аз постъпих в него през 2012 година, е, че то обединява
много хора с много различни професии, с различни дейности. И най-важното е, че когато ние влезем в залата, знаем, че сме едно цяло и че трябва да вървим по една стъпка. Така че танцов ансамбъл Сърдец обединява. Той е за мен е мисия, цел и огромно вдъхновение. Така че 85 години не са никак много, според мен, не са и никак малко обаче. Ние можем да се похвалим, че сме един от... Не един, ами сме най-стария, всъщност, самоден танцов ансамбъл в България с толкова десетилетна история. Ами тогава нека сега да се прехвърлим и да видим едно видео на един от най-старите самодейни ансамбли в България. Thank you.
Виж от колко малки танцуват байсън. Виж го това малкия. Да. То, аз като бех първи клас, играх така. И играх солото. Да, и не мога да намеря снимката. Една е. Ама айде, потърсия, моля те. Целият клас отзад така, аз с поясок, с калпаче и една искра от нашия клас, тя се върти, аз долу клетнал и така вече. И като станах и фърлих халпака. Е, така е. Така ме научиха. Така, така. От тогава не съм играл народни танци. Аз бях на 80-тия юбилей на ансамбъл Средец. Тогава играха различни поколения на една сцена. Говорим за Румяна и Гергана Налджиева и Александра. Беше много хубаво. Сега какво подготвяте? Кога ще бъде? Кажете на нашите зрители. Юбилеят ни ще бъде на 5 юни в неделя 2022 година от 19 часа в зала 1 на НДК. Ще го честваме. О, браво, самочувствие имате. Ами, имаме подкрепата на Столична община. Много хубаво, много аз се радвам. Нашият юбилей ще бъде под патронажа на госпожа Йорданка Фандъкова, която е кмет на Столична само община. Само това не е хубаво в програмата, всичко друго е наред. И съответно те оказаха огромно съдействие и подкрепа в организирането на нашата годишнина, на честването на нашата годишнина. Подготвили сме огледало на поколенията. Идеята ни е всъщност да покажем преходността, защото ние си имаме един слоган, който си го следваме, за да остане и след нас, за да може поколенията след нас да наследят тази любов, ентусиазма и магията на фолклора. Всъщност това, което нас ни кара всеки ден да тичаме след работа с различните професии, различните дейности и да нямаме търпение да слезем по стълбите към мазето на Лиляна Димитрова, за да можем да правим това, което най-много обичаме и то е да танцуваме заедно. Към мазето ли? Долу в мазето ли? Да, в мазето. Позиционираме аз съм репетирал там горе в едни по-малки аудитории един път. Беха наели и репетирахме на маса пиеса го. Ама мазе не съм слизал. Мазето е залата на Средец от както съществува дома, разбира се със смяна на различни подови настилки, но към момента все още си е той. Той е най-голямата зала в дома. Над 80 квадрата е залата. И единственият недостатък на съответната зала е, че ни е нисък тавана. Ние в смисъл, не мога да дигнат. Високия батман не мога да дигнат. А момчетата да. Като скочат на шиниците и се държат отгоре. Така ли? Ниско е. Да, ниско е. Ами вие моля сте правис. И да ходи да занимавате с тия работи. Ами правис! Ти знаеш ли в България сега най-добре са правистите? Мога да ви кажа един случай за моя приятел, който почина Гриша Викиов. Той е един голям адвокат софийски, който печели делото на Янчо Таков. И отива да се почерпват, напиват се. И той така, и Янчо Таков така. И идва келнер и отива при Гриша. И Янчо Таков така. Ето ти парите и запомни. Адвокат никога не плаща. Ами аз мога да кажа, между другото, че и правото, то също е изкуство. Не всеки може да го въде. Моята компания беше така, страшно ги уважавам. Данила Доковска. Те бяха в една кантора с Гриша. Тя пише всичките нови нововведения в това списанието адвокатското, дето излизат и анализите. Доковска е страшен адвокат. Те бяха и Жоро Гатев бяха. Те бяха компания. Така и аз от ВИТИ си избутахме. Въпросът е, че аз много ги уважавам и това са много умни хора, интелигентни. Има нещо актьорско в техната работа. Не нещо. Да, аз съм ходил на дела. Това е монолог, който въздейства освен с аргументи и емоционално. И отиш да играеш на родни танци. Големите пари са правото. Така мисля аз. Ами аз съм за кърмен съм, защото много малък съм. Но въобще съм съгласен иначе, но правото също е изкуство, както и фолклорните танци. Българското сценично изкуство носи изключителен заряд, но и правото също мога да кажа. Един ти трябва като мити очите. Един. 20 години няма какво работиш. Ще се явиш 5-6 пъти, те пак ще го вкарат. 5-6 пъти ще се явиш, обаче му намалиш малко. Повече не можеш да работиш. За това през останалото време ще танцува. И отивай после и дроби ръченица, колко искаш. Ама друго е като си подплатен. А там има ли такива самия ансамбъл там като структура? Кой е финансира? Ансамбълът е под Столична община. Залата ни се предоставя безвъзмездно от тях. Иначе сме на собствено финансиране. На вноски, който си... Да, точно. Еми ето, има начин и за вас, нали сте икономист? Да. Да мога ги водите. И ти там като правиш,
следи и работата. Ами то всъщност хубавото на това, че толкова много хора с различни професии се събираме и правим заедно, че всеки може да помогне с което всъщност най-много умее. Имаме всякакъв вид хора. И работим много, наистина много работим. Постоянно кандидатстваме по различни международни, национални проекти, европейски финансиране, въобще. Да, защото само средите навсякъде. Извинявай, вноските, брат. Ами да. Трудно. Трудно е. Да. Много е трудно. Към момента е много трудно. И трябва програми. Костюмите и музиката. Костюмите и музиката най-вече. Най-сложното. Да, кой е нашия човек, той с гадулката? Той ли толкова пари взима? Сега на юбилея. Господина с гадулката направи първото ни авторско произведение, Росен Генков. Задявки в Шопулъка, първото произведение, което създадахме заедно с моя съпруг, беше му премиерата на предния юбилей, 2017 година. Сега можем да се похвалим, че има всъщност в програмата три наши танца, плюс един нов, който е съвместно с Марин Маринов, който ще бъде всъщност неговата премиера на нашия юбилей. Роската е страшен пич и е много голем музикант. Аз уникален, много голем. Да. Музикант. Той ми е приятел голем. Уникален е. Росен Генков е уникален човек. И както каза Наско, всъщност ние дейно работим. Към момента също така осъществяваме и проект, който е към Национален фонд култура. Едногодишен грант успяхме да спечелим в рамките на тази година. Имаме една игра, която се казва Съкровищница за приказки. В момента е активна нашата игра Съкровищница за приказки. Идеята ни е да мотивираме младите хора чрез новите дигитални технологии да съберат материали, автентични неща, които са измислили и така нататък, и да ни разкажат приказка, обичай или музикално произведение, чрез което да участват в конкурс, могат да ги качат на нашата платформа, която имаме към нашия сайт, и всъщност на дата 5 юни приключва съответния конкурс. Идеята ни след това е чрез материали... Кой е сайта, къде могат да го качат? На mystory.ensemblesredets.com. Как? MyStory? MyStory. Моята история. Да бе, история, ама последни малко бързо ги казахте. Ensemblesredets.com. Ensemblesredets.com. Това е нашата платформа, нашата съкровищница всъщност за такива материали, чрез които после идеята ни е всички материали автентични, които сме събрали, да бъдат обработени и да разкажем. Миналата година разказахме първата ни приказка. Искахме да разкажем приказки за различните етнографски области. Първата ни приказка беше приказка за Севера. Съответно, през тази година ни предстои да разкажем приказка за Добруджа в края на годината по проекта. И идеята е тази платформа да остане дългосрочен наш, как да кажа, конкурс, който можем да пускаме всяка година. Ще има парични награди, ще има награди с билети и така нататък в самия конкурс. Личности като Димитър Христов, като Мариан Василев и като Евгения Гранчарова, които са доаени в нещата, които правят, работят, са нашето жури в съответния конкурс. Идеята е да мотивираме младите хора и да вплетем дигиталните технологии и иновацията в традицията, за да можем да съответно ние да създадем творчески авторски произведения, които да бъдат за всяка една етнографска област, и се надяваме до 100 годишния юбилей да сме ги завършили всички етнографски области. Да ви кажа един обичай от сега, да го имате в съкровищницата, че до 100 годишния мога да не съм жив. Да извадя телефона да ви снимам, за да ви кажа какво. Не, само да ви кажа, вие ще го запишете там, че аз съм зле с компютърите. А обичай е следния. Когато момата закъснее вечерта и има слама в косата, не обичай, се чупи клечка от дрян задължително и се налага по задните части. Хубаво е да е пролетно време, защото дряна и пуска една мазга и лекува. Това звучи точно като шопски хумор. Идеално за пресъздаване на сцена. Това е бил обичай, знам го със сигурност. Чувал съм за семейство, ето момите, като имат слама в косата, ги пирунчат. Но тя по принцип казва, че нали, имаме идеята ни е да тръгнем към всички етнографски области. Обаче аз трябва да кажа, че на този юбилей, който ще бъде на 5 юни заедно на НДК, мъжете ще танцуват от всички етнографски области. Обаче тя забравя това да го каже някакси изведнъж. А жените? Жените няма ли? Жените са ни много, както видяхте, и съответно идеята на Наско беше такава, че понеже винаги мъжете, нали, са кът в народните танци, всеки един мъж има честа да мине през всяка една етнографска област, докато жените се сменят на различни мъжете състави. Мъжете са кът вече не само в народните танци. Факт, така е. И по улицата са кът. Навсякъде са кът. Трябва да им шият носи и на тек женски. не е нужно. Натам тръгва работата. Не, тя натам тръгва, много, но не е нужно. Много сме кът. Аз вече съм стара, ма младите. Ива, с друго занимавате ли се?
Към момента вече не. Бях организатор в Дом на културата Сърдец. Към момента съдействам за организацията на дома активно, но не съм на тази длъжност. Всъщност дълго време, докато водих ансамбъла, работих друга работа. Бях маркетинг експерт в Теленор България, но наистина беше доста трудно съчетанието на двете неща, тъй като за да може нещо да върви напред, е необходима нужната всеотдайност. Впоследствие се здобих и с две дъщери. Едната ми е на 6, другата на 3. И съчетанието между майка и две професии вече беше напълно невъзможно. Тъй като наистина ансамбълът изисква доста време, всеотдайност и най-вече любов. И когато разпръскваш енергията си на много различни посоки, в един момент едно нещо тръгва назад, а пък аз със сигурност не искам то да бъде съставът. Доколкото знам, има много хубава среда за работа в ансамбъл Сърдец и сте много близки всички. Целият състав от много време ли е с вас или идват и нови хора, тръгват си старите хора? Честно казано, стари хора много малко са си тръгнали. Да. Имаме нови хора, има текучество на нови хора, които идват. Ние сме отворени винаги към нови членове на ансамбъла, тъй като те създават нова енергия и живот. Но в интерес на истината, повечето основата на състава сме от дълги години вече заедно. Аз 13 години танцувам в състава. 13 години едни от най-добрите ми приятели са там. Съответно, факт е, че се създават доста семейни връзки, семейни взаимоотношения, запознават се младите хора, женат се в състава. И колкото и да се опитваш да избегнеш тази дистанция, нали, да създадеш дистанция между ръководител и танцори, понякога тя е най-трудното нещо, защото със сигурност преживяванията ни заедно ни правят доста близки, сплутени, доста неща преживяваме. Както хубави, така и лоши, разбира се. Но факт е, че за мен всъщност най-голямата чест и щастие е това, че успяваме да го направим заедно. Въпреки, че сме много различни, ние сме над 50 човека, говоря за големите, изключително различни характери, изключително различни интереси, освен професиите и така нататък, във възрасти между 20 и 55 години, неизменно имат едни отговорности, други имат други отговорности, но в крайна сметка за важните неща се хващаме ръка за ръка и успяваме да ги преодолеем всичките. Много хубаво. Сега, уважаеми зрители, преди да видим и един танц на възрастните от ансамбъл Сърдец, ще пуснем нашите реклами. Аз искам да ви поканя на едно наше събитие, което правим всяка година. Не знам ансамбъл Сърдец дали са идвали на фестивала на фолклорната носия. На Жеравна. На Жеравна, да. Идвали ли сте? Да, разбира се. Аз мисля, че няма българин, който не е ходил на фестивала на фолклорната носия. Тази година ще бъде на 19, 20 и 21 август. Ще се радваме отново да бъдете гости на фестивала. А сега нека да се потопим в магията Жеравна.
ще се радваме и тази година да дойдете. Вие имате носи, така че всичко е, всичко е готово. Гардероба всъщност на Ансамбъл Средец е един от най-много броените от към носи в въобще из цяла София. Имаме носи, които датират от самото създаване на ансамбъла. Включително това постоянно го обновяваме с нови и нови неща. Да, това ще я да попитам. Продължавате ли да обновявате гардероба? Постоянно. Постоянно. Да. Въпреки, че е много трудно, заради, вие знаете, цената на един костюм в хубаво качество. Защо вие да го обновявате? Тъй като правим нови произведения, които си изисква. Хората не мисля, че гледат костюмите. Хората гледат как танцуват. Не, вярно. Разбира се, че гледат. Аз съм, възможно, най-простия потребител на това. Така. Като гледам народни танци. Така. Никой не съм гледал костюма, винаги гледам как танцуват. Това е като всяко едно, всеки един детайл, когато създавате нещо голямо. Когато създавате нещо голямо, всеки един детайл има своя принос. И ако той е там детайла, конкретно самия детайл няма да ви направи впечатление. Но ако липсва, то със сигурност впечатлението би било негативно и много голямо. Като цветенцата на вашата маса, например. Ако ги няма, би изглеждало празно, но пък с тях, а пък надали някой вижда, че има цветенца на масата, освен ако ей сега, както го детайлизирахме, да се загледа. Жена, ако ги види. Защото ти мога да пиеш кафе и без цветенца. Ама не можеш да изиграеш шопски танц с доброжански костюм. Именно. Именно. Е, не, ама става дума, ти имаш вече едни шопски. Що ги подновяваш? Цепи си с тех. Ами вижте, да, но 85 години история. Как си представяте, например, ето ние сме три мъже големи. Танцуваме един танц 10 минути. Съответно от нас излиза вода. След това тази риза се изпира. И така 85 години. Въобще 85 години няма как да изкара една реза. И постоянно трябва... трябва да ги сменяте. Факт е, че старите костюми издържат много повече, отколкото новите. Да, защото са качествени материали. Точно така, да. Те и старите пилета са имали друг вкус, старите яйца са имали друг вкус. Да ви кажа, защото аз съм закачил от това време. Малко. И трябва да ви кажа, че нищо общо няма това, където се едеше тогава с това сега. Нищо, ни месо, ни пиле, ни яйца, ни сирене, ни кашкавал. Тоя кашкавал, дето го едем по 15 лева килото, е гума. Вкуса му е на гума. Вервайте ми, както викаше царя, вервайте ми. Съвсем друг вкус има истинския. Всичко е било по-качествено. А пазите ли в новите произведения автентичността на танца? Да, разбирате ли го? Да, това е основното, което се стараем. Всъщност завета, който ни е оставен от Димитър Димитров, за нас беше огромно желание да запазим всичко, което той е създал. Голяма част от произведенията неговите ги възстановихме, когато поехме ансамбъла, тъй като бяха позабравени и не се танцуваха. Първо възстановихме неговите танци и след това започнахме да създаваме негови произведения. И при създаването на първото ни произведение, всъщност, най-големия страх беше това как една наша постановка би застанала до неговите шедьоври в българското танцово изкуство. И винаги сме се стремяли по никакъв начин това, което създаваме към момента, въпреки усъвременяване на музика, на идеи, на дигитализация и на всичко това, което се развива. Винаги сме се старали да запазим нотката автентичност и това да можем да изглеждаме достатъчно добре, излизайки да изиграем Тракийска на здравите на Димитър Димитров и наше ново произведение. А вие кое предпочитате да изтанцувате? Старо произведение или ново произведение? О, за мен винаги старото е било шедьовър. Абсолютно винаги е било шедьовър, така че ето съвсем скоро гледах интересна истината записи от Копривщица от 1986 година и просто нещо вътре в мен, като че ти се възроди, аз изключително много харесвам автентичен фолклор, но така както са го играли едно време, особено тук софийските са, шопското, не знам, аз съм от Шоплука, от тук съм и за мен шопското е на върха, на пиедестал винаги поставено, но отговора трябва да отговоря, да, автентичното. На твое место не бих се фалил много с това. Пай само не обичаш опите. Не, не ги обичам, напротив. Като хора ги обичам, а нищо не могат. Нищо горките не могат. Трошия не могат да направят, разбери. Де трябва да туриш вода, сол и зелка. Нищо не могат завалити. Шопите са много загубени в това отношение. Ами то, защото тук само картофи се ражда, то заради това. Да, и това е верно. Софийското поле е едно много драгливо поле, което има много лош климат за хора. Само есента е хубава и то не цялата. Иначе забележи по това, като дават прогнозата, от еди колко си до еди колко си градуса за София най-ниското. Така е. Не сме добре тук в тази работа. Така е. И Драгалевче, що се казваш? Драгливо.
драгливо е полето. Пак ли ще се срещнат на сцената от различните възрасти хората? Да, това е и основната ни цел всъщност в огледалото на поколенията. Това, което разказва самото огледало всъщност са три аспекта. Това, че поглеждайки се ние всеки един човек в самото огледало, всъщност очите са ни портала към самите нас и във всеки един от нас живее едно дете. Това дете обаче, поглеждайки ние назад, можем да се почувстваме като деца, но децата, поглеждайки в огледалото и виждайки голям човек, не могат да дойдат на това, което ние изпитваме към момента. Те могат само да мечтаят за това, което им предстои. Идеята всъщност е да покажем, че ние им показваме стъпките, през които те да минат, а пътя, който те ще извървят, си е техен избор. Тук не го разбрах много това. Това тук малко е Оскар Уайлд работата. Дориан Грей. На единия се трупа всичките бръчки, по другия стои се млад братя. А ония на картината се добавят само белезите. Портрета на Дориан Грей, така ска. Това е един автор, друг път ще ти кажа. Добре. Прива винаги има едни такива преплетени житейски истории. Да. Тя винаги обича с стихотворение, въобще с думите да изразява танца. Не така да е. Да кажа стихотворение. Една част поне. Добре, затапиме. Не мога. Не се сещаш. Не мога, засрамих се. Засрамих. Кой засрамуваш? Да. Ти сме си в кафенето. Не сме си в кафенето. То всъщност, както казваш и ти, Байсандо, всички житейски случки, целият житейски път, той е най-интересен. И той най-хубаво се пресъздава в разни произведения. Било то книга, театър. Житейския път ли? Да. Поначало всичката литература, е както мерена реч, така и немерена, е на някой човек преживяванията. Да, така. Само няколко има, които са занекни извънземни, нали? Които вече те са чисто малоумни, нали? Но големите автори пишат за хора. И големите поети пишат за хора. Аз много обичам това стихотворение на гости от дявола. Има няколко куплета, които са поразителни. Ще ви кажа два-три куплета, те всички трябва да го знаят. В живота си нивга не бих се надявал на толкова мил комплимент. Покани ме дявола. Стария дявол, дума си на чашка абсент. Свеща очертаваше острия профил с ивица златни лъчи и пускайки кръкчета дим, Мефистофел ме гледаше с влажни очи. В живота му есен нагоре с безкрита, но горд бе той и за смени махна с ръка. In vina veritas ще бъда пред теб откровен. Преди векове аз възпрях на земята и тук устроих си шега. Венчах се за земната истина свята. Но тя увенча ме с рога. Така, такива. И накрая каза само: и дявола млъкна. Отпи от абсента, сърдечно се чукна с мен и, пускайки дим на синкави ленти, пронизаме с поглед зелен. Кво ти кажа то? Върви кино пред тебе. Да. От нищо и никакви четириредни стиха, нали? Гениални поети имаме българите. Това звучи на Далчев до сущ. На кое стихотворението? На Смирненски. На Смирненски. Смирненски и Бабцаров, които бяха оплюти по 10 ноември, че били комунисти. Аз съм против комунизма, но когато имаш гениален поет, аз се извинявам. Искам ви кажа, че Мавродиев, който живее срещу телевизията, Стефан Мавродиев, известният артист, в едно студио нахлу по чехли и халат да се бие. Защото те го познават, долу не го спират тогава. А те говорили колко били комунисти в Царов и това, и Мавро влезал да се мариси. Почекли. Това са гениални. Не ги барайте. Занимавайте се с другите работи. Тук немате думата. Затова като чух поезия, обичам, много се възрадвах. Но аз обичам само някоя, не всичката. Ами, Байсандо, мисля, че вече дойде момента да видим и големите от Ансамбъл Сърдец. Уважаеми зрители, нека да видим сега Ансамбъл Сърдец. Ой, ти петле, златно пилце, снег.
казваха да нам служа, защото ми чекаш ме руснаци. Много хубаво. Откъде е това и какво гледахме? Това в Полша, така ли? В Закопане, Полша. Закопане. Всъщност е това, което гледахме току-що. Бяхме на фестивал за Златна Брадва през 2016 година, всъщност е съответното видео. Тогава отидахме с заявката да си вземем още веднъж Златната Брадва, тъй като нашият ансамбъл през 1979 година е взимал Златна Брадва в под ръководството на Димитър Димитров на същия този фестивал. Това е един от най-престижните фестивали, който и до ден днешен поддържа своя престиж международен конкурсен фестивал с доста сериозен подбор на съставите. И когато през 2016 година дойдоха да ни поканят, за нас беше същинско удоволствие и наистина голямо предизвикателство да участваме. Програмата беше много стриктна. Имаше изискване да бъдем точно максимум 38 човека по едно и също време на сцената. Това включва певица, музиканти и всички останали. Всички, да. Ние с нашата певица общо бяхме 39. И за да може да си спазим регламента напълно и на 100%, правихме ротация, певицата влиза, едни младежи и девойки излизат и се въртяхме, но си бяхме точно 38 човека на сцената. Всъщност имаше две конкурсни вечери. На първата конкурсна вечер ни обвиниха, че сме били повече от 38 на сцената, само че ние го бяхме изчислили до секунда. И съответно на втората вечер вече видеята, камери успорвано гледаха и видяха, че сме си спазили на 100% регламента. Успяхме да завоюваме Сребърна Брадва. За нас беше истинско удоволствие и предизвикателство. Всъщност беше на първата годинка на дъщеря ми. Тогава на първата ми дъщеря на 26 август ни наградиха. И съответно това си беше наистина голяма чест, тъй като да си оставиш едногодишното дете в България, за да отидеш на международен фестивал. Всички танцори и актьори знаят как е да си оставят децата. На мен тогава беше първородна дъщеря. Но, както казах, и това е второто ми семейство и то е преди всичко. Поляците не обичат. Бил съм в Полша много време, като бях спортист. Седе един и път стоях 25 дена. Само като чуете, викат, нема го маниса. А те ми ще сме руснаци. Трябва дълго да обясняваш, че не си руснак. Да. Те не могат да различават езиците. Мислят, че български, като чуят, си говорим руски. Не наобича, затова не са ви тазателя Сребърна Брадва. Те пак много са ви дали. Ние бяхме добри, нямаше как да ни дадат. Така е, ама те не наобичат. Бяхме много добри. В интересни... Чехи, поляци, унгарци, майко! Имаше турски състав, който смятахме, че ни е най-основната конкуренция, тъй като бяха наистина много добри. Да, много добър беше турския състав. Те взеха трето място, взеха Брадвата след нас. И те самите успорваха също първото място тогава на унгарците, тъй като унгарците никой не ги видя. Нас и турците, ние бяхме основната конкуренция, съответно. Да. Но пък много се сприятелихме с турците. Всъщност хубавото на едни такива съответно състезания, конкурси е, че се стараеш да бъдеш по-добър и да надхвърлиш себе си. И това е основната цел, основния стремеж. Не е идеята да настъпиш другарчето, а по-скоро да бъдеш по-добър от самия себе си. А награден фонд има ли? Имаше награден фонд, да. Колко? Да. Ще ви излъжа, може би за тогава беше 2500 евро първата награда. Нищо не е. За 2016 година, все пак. 2016, да. Говорим за други години на инфлация. Те отиват в ансамбъл за закупуването на костюми. Нашата идея беше престиж. В смисъл, основно при нас винаги сме били за престиж. Пътували сте много из целия свят. Поне така знам. Да, така е. От мои близки. Къде е било най-вълнуващото ви пътуване? Ами, честно казано, откакто съм в този ансамбъл 10 години, всяка година някой път се случва и по няколко пъти да излизаме в чужбина. Въобще всяко едно турне носи своя заряд и изключително по своята същност, но преди 3 години, 2019 година, бяхме на турне в Пуерто Рико. Минахме през Нью-Йорк. Въобще беше едно изключително преживяване. Бяхме там близо, може би 25 дни, горе-долу бяхме. Пуерто Рико, да. До този момент те не бяха виждали такъв тип култура на този техен фестивал. Да. Тъй като идваха много страни, европейски, но никога България. Понеже аз говоря испански и там се говори на испански език. И когато ни представяха, те казаха, сега ще видите една страна, която никога не е идвала тук, която е пътувала 24 часа, за да стигне. Ние наистина пътувахме 20 часа. Доста беше, доста дълго беше. Ама сега, нали,
чак толкова, нали, много, нали? Вече знаете, света е отворен навсякъде. И ни представиха като експонати, буквално като експонати бяхме. Самото Пуерто Рико са експонатите. Не ние. Факт. Следи за много назад. Факт, да. Истината е, че успяхме да се организираме. 30 човека заминахме за щатите. 30 човека минахме през Американското посолство за виза и на всичките ни 30 дадаха визи. Разбира се, за различен период от време, което си беше наистина огромно предизвикателство за организация, защото знаете какво е понякога 5 човека да тръгнат заедно си е лудница. 30 човека и то с колона, с озвучаване, с програма. В интерес на истината фестивалът беше на ЦИОВ. Благодарение на ЦИОВ в България отидахме там. С тяхното съдействие за първи път български състав и всъщност мисля, че сме единствения състав в България, който сме ходили на този фестивал. За съжаление, след това дойде пандемията и нашите колеги не успяха да се възползват, но преживяването беше наистина феноменално. Освен всички танци, които изиграхме на безброй различни сцени из цялото Пуерто Рико, успяхме да летим с зиплайн, взехме си рентакари, карахме из цяло Пуерто Рико, посетихме всякакви плажове, успяхме да видим Сан Хуан. В общи линии си бяхме един подвижен автобус. Ню Йорк го разгледахме в рамките на 3 дни. Отново заедно, 30 човека успяхме заедно да се качим на Empire State Building, за да се снимаме където горе. Където Кинг Конг бега с унази в шепата. Заедно видяхме статуята на свободата, карахме колела в Central Park. Беше наистина истинско преживяване и приключение, което... Но още едно място има статуя на свободата в Америка, в Лас Вегас. До там още не сме стигнали, но се надяваме в следващото ни приключение да бъде също между континентал. Там има и триумфалната арка от Париж и пирамиди, всичко има в Лас Вегас. Построени, невиждана работа просто. Пожелавам още много успехи. Нека да повторим още веднъж кога ще бъде вашия юбилей, къде, от колко часа, за да може всеки, който има желание, да дойде на него. Да, разбира се, на 5 юни в зала 1 на НДК от 19 часа. Заповядайте, за да честваме заедно нашият 85 годишен рожден ден. Ще ви представим огледало на поколенията, изразено в деца от 5 години до възрастни на 55. Искам да ви благодаря, че бяхте гости тази сутрин при нас, кафенето на Бай Сандо. Заповядайте по един много подарък от нас. Заповядай. Може да отправите вашите поздрави към нашите зрители и към всички ваши почитатели. Заповядайте, Ива. Благодарим много, че винаги за един танцор най-голямото нещо е било публиката. Благодарим на всички наши почитатели, на всички приятели, на подкрепата на нашите семейства, защото да бъдеш семейство на един артист е изключително трудно предизвикателство. Също така благодарим на семействата на всички танцори, които са в залата, защото само те си знаят колко много дават за това, което успяваме да правим и да сътворяваме на сцената. Ами аз се присъединявам към думите на Ива. Благодаря ви на вас за поканата, че ни поканихте да бъдем ваши гости, че ни слушахте, че чухте историята на танца в ансамбъл Сърдец цели 85 години. Но аз искам да благодаря изключително много на Ива и на нейния съпруг Николай, които неуморно вече близо 8 години са част от нас, продължават да са част от нас и аз мисля, че за бъдеще ни чакат много прекрасни проекти заедно. И да се надяваме все повече хора да обичат българския фолклор. Уважаеми зрители, чакам ви пак утре да имаме каквито глупости има да си ги кажеме. Тук това е сериозна работа, танците, ама аз съм по глупостите, както знаете. Утре ще ме чакам да ви изненадам с някой щуртия. Скъпи зрители, отново сме утре в 8:30 в кафенето на Бай Сандо. До нови срещи! Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза.